Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Вълшебни куки. Аз съм Яница и днес съм ви приготвила едно видео за как да си направите ето тази връвчица, която виждате в горната част на този панталон. Между другото, много искам да ви го покажа. Това е бебешки панталон за 74 см, размер 6-9 месеца. Ако ви харесва, можете да ми оставите коментар и ако има много заинтересовани, мога да ви приготвя видео за цялостно как се плете. Тук е с подгънати краища и така бих ви обяснила малко по-подробно, ако има желаящи. Сега да се върнем на нашата тема. Ето това е връвчицата. Аз обичам да си ги изплитам и не да слагам купувани връвки, тъй като стои по-естествено и всичко остава 100% ръчно изготвено. И в същото време мога да се възползвам от остатъците прежда, които имам. Ето в този случай ще ви покажа с тази прежда. Преди да започнем, също ще ви покажа малко по-отблизо как изглежда връвката. Ето тук можете да видите в същия цвят, както е панталона. Много е красиво, много естествено, почти като купените връвки, но винаги има малко ръчно направен ефект. Нека да започнем. За целта ви трябва остатък прежда и две двустранни куки. Ето от тези. И сега ще видите защо. Взимаме си конеца и трябва да наберем 3 примки. Съветът ми е да не притягате много, тъй като първият ред е най-трудният за плетене и ако ги стегнете много, ще ви е по-трудно да вземете бримките. Така, ето, имаме 3 бримки. Сега ги изместваме в десният край на куката, без да обръщаме куката. Както виждате, конецът ми, ето тук, остава в лявата страна, едно на края. И така, както си е от лявата страна, започвам да изплитам от първата кука 3 бримки, правилно, ето така, 3 лицеви бримки, без да измествам конеца, ето така. И опъваме тук лекичко, ето. И сега повтаряме абсолютно същото. Преместваме десният край куката и както конеца ни е в лявата страна, започваме да плетем лицевите бримки. Винаги плетем лицево. 1, 2 и 3. Ето така и издърпваме. Общо взето, това е всичко, което трябва да знаете и да правите. Избутваме надясно и изплитаме 3 лицеви бримки. Както ви казвам, винаги издърпвайте си, за да ви стават равномерни бримките, да няма изкривяване на връвчицата и така продължавайте. Опитвайте се да стягането да е еднакво, да не е единия ред да е малко по-стегнат и другия малко по-разпуснат. Отново ви казвам, всичко е, за да ви е равномерна връвчицата. И така, това е всичко. Надявам се да ви е харесало и да ви е полезно да си правите връвчици за вашите дрехи и проекти. И ако ви е харесало, можете да ме подкрепите с един лайк. И ако не сте се записали все още за канала ми, запишете се, за да не изпуснете новите видеа. Благодаря ви и до нови срещи. Довиждане!